Преди малко аз показах, че е голям човек, може би на възраст има преди. Познавам се от какво пише. Не си мръднал. На гълби. Браво, благодаря ви. Перформанс има ли тук? No, what I eat my meatball. Ето го идва ви скръпа. Паметника е ли си? Super яко, ма много кратко бе, дай второ. Нещо по-дълго няма. Стига пък не всичко е пари в този живот. Първите 8 такта са безплатни. Дай ми, После мюзикалто не може да ги платят. верно, че те в твое присъствие не смеят. И искат по-да смеят. Момчета, голяма препарация, ако бих могъл така си изразя. На вашия летателен апарат, но явно барбекюто си изисква майкроловно време, което личи по времето за подготовка. Становци, какво ще кажете за тази конструкция? Според тебе, Казвам ти толкова, баш не ти толкова. айде да видим. Барен 10 метра си изкара. Чисто наред ли? Нечо, Остане ли скоро и Рашко да разказва история? Нечо, знаеш, че си партия е много хубаво. Барен 10 метра. Барен Нечо, ще разказваш. Знаеш ли признаците, Да? по които се остарява? Седи. Ако остарява. Значи първият признак е, ако за първи път, не можеш втори път. Другият признак се остарява, ако за втори път не можеш от първият път. Третият признак се остарява си е, ако зъбите ти спът отделно от тебе. И последният признак, че се остарява е, се будиш и на сутринта имаш две пропуснати поливания от простата. Момчетата обаче са умани, тези, които сега ще Видите, Сашо тук е да ти се препозна поне в 3 от тия. Кажи му да се ги записва тия неща. Момчета, готови си? Вятъра се отдили. искам това и направите склад. Българския флаг е отгоре. Аплодисменти за Павел Килско! Първия серия, Начало. Момчета, не бихте ли много суванини, бе, брат? Разберете Малко навярвах приятел. Ако искате. интересно е, че ако видите, да, има... Алекс, смени отправете ви до хората на хилите работа. Ако пускате нещо от този филм да излезе, знаете, че ще впечатлили Юлито до края. И човек, върнете малко, не мъчи си не разстояние. Дайте притесняване. Айде, успех! 3, 2, 1, засилваме се! Само на първо! Кълъч! Браво! Едва му се казват кълъч,